И какво става, хора? Аз съм Тонико и днес правя клип. И тук при мен е Вики. Здрасти! Здрасти. Да, днес играем на... Коя игра, Вики? Избирай ти. Добре. Играем на Emperor Arena, или каква беше? Ето, отворим. Не лагва като му обезьяна, не? Да? Тъй да режда играта. Надявам се клипчето да не лагва. Тази игра е нова и много хора не я знаят. Ние няма да знаем. To the chief. Follow the chief. Ето, готово за клипа, вече може да говорим. Само да видя на нещо, хора. Уоу! По-хубава ли? По-глупава е. Не е голяма работа. Добре, ето го. Самата игра доста е хубава. Като на League of Legends. Който е фаворит на League of Legends, може да затъкне тази игра. Има доста различни работи от League of Legends, но е почти същата, защото тази игра може да смените героите, може да ги апгрейдате, може да имате 3 героя максимум. С това, което снимам, ще направя туториал как се снима на него. Съжалявам, че долу пише някакъв надпис, ако на вас ви излиза. Поне на мен не излиза, не знам на вас дали ви излиза. Не, момент. Не знам на вас дали ви излиза, но на мен ми излиза и много се драна от това, защото не искам да ми излиза това. Ама тук бе. Не мога го фана. Както и да е, чай до килна. Да, тази игра е много интересна, както го казах. Много хора мисля, че играят. Друго, какво да ви кажа. Много бързо дигате левел на тази игра, което е добре, но и зле. Аз съм 10 левел, пак най-големия левел в играта сега, които са почнали, е 15. Аз сега доста бързо станах, тъй като днеска се изтеглих, пак доста добър съм. Умирал съм, губил съм такъв матч само един път, защото не бях концентриран и просто доста бързо умрях. Да, сега трябва да убием това. Нагоре има още едно. И това ще е за матча, не за клипа. Така, нека отидем на другия герой да го видите той какъв е. Бием се тук. Трябва още нещо към тази кола. Но да, мисля, че играта е доста интересна. Не знам за вас, другите фенове на League of Legends, дали ще ви хареса. Няма да има линк долу в описанието, защото не знам как да го направя това малко така, но не знам как да добавя линка. Но ще има такова. Кажете го, ще има името на играта в името на клипа, но също така и в описанието ще сложа името на играта и ще се надявам клипа да ви хареса, защото ние вече победихме.
Ей! Победихме. Долу има един надпис рекорд able.mobi, който иска да снима хубави игри и да не му лагва чак толкова да ми каже. Отключих нов герой. Силвия. Мисля, тя да ми е главният герой. Тадам. Бос, има тук някакъв бос. Добре. Горе виждате колко пари имам. И сега, хора, една нова изненада. Ще отваряме Херокуп. Да. В момента да идваме на портал. Първото. Иска още 13 минути. Добре, ще изчакаме 13 минути. Няма никакъв проблем. В други епизод може да покажа това. Кажете го. Мога да го кажа. Не мога да го кажа. Както и да е. Ще ви покажа новия герой. Боже, какви глупости забравям. Да. Ще покажа новия герой и сега ще си сложа някакви айтеми, които имам. Надявам се да имам. Тоест не е на мотото или какъв беше. Добре, тук имаме ли някакъв друг меч за такова. Оре няма. Натискаме Upgrade, натискаме Confirm и всичко ни е на макс левел. Да, ето. Самия герой ни е доста голям левел, но хубавото е, че имаме 3 героя. Да. Сега ще влезем тук и ще апгрейднем на този всичко. Да, той не иска повече апгрейд и влизаме на Монко. Той е главният ни герой. Мислех да избера него, защото мислех, че ще има доста хубави атаки и самия герой изглежда грозно, но е доста добър. Да, самия герой изглежда грозно, но е доста бърз, хубав, силен е. Да, ето тук има някакви битки, които печеля звездички. Ето най-високия ранг от 1 до 35 левел, който го е бил боса, е Brave Baby Girl, която ето това е тя. И вече има по-голям левел от 34-35 левел са. Добре, някой доста яко е цакалта си игра. За 36 до 35 бак има, до 50 няма. Ето го Арли, която е 40. Анри, която е 43 левел. Ето той тук има главни герои и аз мисля да си ги направя. Не искам да ми е много. Ще го направя Силвия или не знам. Ще видим. Мисля май това да е за клипа. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайкове. Но мисля да минем боса с вас. Да, нека го минем заедно и свършваме клипа. Добре. Добре, тук сега... Силвия, Дайте да я видя колко е силна тази Силвия. Доста тримата картачи. Ето го Моноко. Ето го, той е много силен. Направо ги кърти. Добре, ето го боса на това. Моноко има много силни атаки, както виждате. И мисля Силвия да го довърши. Или не, Моноко ще го довърши. Ако стане също кръв. Добре, това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Аз бях Тонико и с ревю на новата игра в Google Play. Ще има ревю на много други геймплей игри. И да, това беше от мен. Надявам се клипчето да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте и до скоро. Аре, чао. И аз сега го цъкна да видим как се го снима.